Намасте и добре дошли на тази медитация. Медитацията има за цел да пречисти нашето енергийно поле и нашето тяло с помощта на 4 елемента. Нека първо да се уверим, че сме седнали удобно. Тялото е изправено, така че от таза до главата да се усети в права линия. Може да се облегнете на облегалка на стол, на диван или на стена, за да поддържате тази права линия по най-приятният, спокоен начин. Краката може да са изпънати, кръстосани или свити. Важното е да се чувствате добре, с уговорката, че целим и гърба, и гръбначният стълб винаги да бъдат изправени. Ако вече позата ви е удобна, затворете очи. Насочете първо вниманието си към цялостното си усещане. Усещането на тялото, самата поза на тялото. Опитайте се да си представите вашето тяло как изглежда отстрани, намиращо се в пространството на помещението, в което се намирате. Осъзнайте и усетете допира между вашето тяло, пода, стената или това, върху което сте се облегнали. Усещанията за допир. След това насочете вниманието си към вашето дишане. Нека то да стане бавно и спокойно. Ако е необходимо, направете няколко по-бавни и дълбоки дишания с усилие, но след това нека дъхът ви стане естествен, непринуден. Нека сякаш времето да спре. Когато очите са затворени, външният свят поне за малко изчезва. Ако насочите вниманието си към моя глас и към инструкциите, които ви давам, тогава ще останете насаме със себе си и ще се изолирате за малко от материалното ви обкръжение. А сега си представете, че сте седнали в един кръг. Кръг, образуван от 4 природни елемента. 4 основни елемента, които изграждат нашата материална среда. Около вас се редуват земята, водата, огъня и въздуха. Това е един свещен кръг. Това е твоята защитена зона за пречистване, за единение. Сега отново насочете вниманието си към усещането за допир. За допира между вашето тяло и земята. Този първи елемент. Усетете тази земя под формата на пот или нещо, върху което сте седнали. Стабилност, топлота, усещане за опора. Това ви дава земята. Осъзнайте тези качества и повторете мислено. Аз пускам дълбоко корени. Всичко тежко се оттича в земята. А сега си представете и усетете как
около вас започват да текат нежни вълни. Сякаш вода обгръща тялото ви, но не физическото тяло, а вашето енергийно тяло, вашата аура. Вълните докосват, отмиват мисли, страхове, обиди, тревоги, напрежения. Докато усещате как вълните, точно като душ, като водопад или просто като приятен топъл дъжд, отмиват от вас тези неприятни изживявания. Затвърдете това усещане с вътрешно повторение. Повторете: всичко, което не е мое, се разтваря и отмива. Усетете го. Разтворете. Нека всичко да се отмие от вас. А когато водата се оттича, се появява усещане за топлина. В център на този кръг, в който сте седнали, се появява, пламва мек огън. Пламъците обаче ви галят, без да горят. Те изгарят останките на болка, вина, срам. Всички тези дълбоко вкоренени емоции, преживявания от миналото, от настоящето. Позволете на пламъка да ги изгори, да изгори всичко нечисто, всичко тежко, всичко, което ви носи напрежение, болка, страдание. Докато усещате как това се случва, повтаряйте: аз се освобождавам, аз се прераждам. Позволете на пламъка да изгори всички тези усещания за материя, за плътност, твърдост и с тях да изгори всички тези трудни, закостенели страдания, болки, които имаме от миналото, навици, ментални, мисловни модели. Нека да изгорят. Нека да се освободим от всичко ненужно. И когато това се случи, ще усетите как се надига вятър, как става леко, ефирно, ветровито, просторно. Нека сега вятърът да преминава през вас. Нека вятърът ви улекотява. Нека да вдигне завесата между вас и вашата истинска същност. Да издуха остатъците от тези прашинки, от тези сажди, които огънят изгори, за да останете чисти, за да останете кристални, за да останете напълно освободени, леки, безгрижни. Докато усещате тази свобода, това изживяване за покой и мир, повтаряйте на ум: аз вдишвам чистота и простор. Аз издишвам и усещам пълна свобода. Докато вдишвате, аз вдишвам и се изпълвам с чистота и простор. Аз издишвам
и изживявам пълна свобода. Останете още малко в този кръг. Почувствайте себе си напълно обновени, пречистени, улекотени, спокойни и блаженни. И преди да отворите очи и да се върнете към усещането на тялото и към средата, която ви заобикаля, нека да направим едно утвърждение за днешния ден. А то е: Вселената ме пречиства чрез своите стихии. Аз съм съвършена, вечна и спокойна енергия. Вселената ме пречиства чрез своите стихии. Аз съм цялостна, вечна и съвършена енергия. Сега се върнете към усещане за тяло. Осъзнайте, че сте седнали. Осъзнайте допира между тялото, пода и това, което ви заобикаля. Преди да отворите очи, леко разтрийте с върха на палеца останалите 4 пръста. Усетете допира между тях, лекото гаделичкане, тока, който протича между вашите пръсти. Това ще събуди във вас жизнената енергия. Леко наведете глава надолу и тогава вече спокойно може да отворите очи и да се върнете към тялото и да започнете да го раздвижвате. С това тази медитация приключи, но съветът за деня е: излезте след природата поне за 5 минути. Намерете време поне за 5 минути да сте навън, осъзнато, да усетите тези елементи: земята, въздуха, огъня, вятъра и, разбира се, водата. Поставете ръката си на дърво или го прегърнете. Ако имате възможност, може да походите боси по тревата или по пръста. Това ще ви заземи, това ще ви премахне излишните енергийни напрежения. Ако нямате, една кратка разходка в парк, в градинка, с ясното осъзнаване на тези 4 елемента, ще ви направи много по-спокойни, много по-осъзнати и пречистени. Благодаря, че заедно направихме днес тази практика. Нека тя да ви донесе мир и покой. Намасте!